Привет на всички! С този клип продължавам да ви разказвам по какъв начин се монтира арматура. В предходния клип бях пропуснал един важен момент, така че сега ще го споделя. В момента се намирам на едно от полетата, което е, може да се каже, почти готово. Това, което бих искал да ви споделя. Когато се полагат пръчките на долното поле, първо се полагат тези пръчки, които са от към късата страна на полето. Т.е. ето по това протежение е късата страна. И както вие виждате, тези пръчки са отдолу. Това е важен момент. Причината се прави така, е, че най-долната част на тези пръти са носещите. И винаги се фаща по-късата страна. Ето тук, където е коридора, е по абсолютно същия начин направено. Късите пръчки са от долната страна. Лентовите фиксатори, които са за арматурата, за които ви говорих, те трябва да се слагат перпендикулярно на най-долните пръчки. Тоест, ето виждате, те са по протежение на дългите пръчки. А ето по какъв начин изглежда вече горното поле. По този начин се хващат усилителите. Ето столчетата, за които ви говорих. Като правило, принципно тези столчета трябва да лежат не отдолу. Те също трябва да лежат върху долното поле, т.е. те също не трябва да се опират на куфража. Но това не е чак толкова страшно. Важното е долното поле то да не опира на куфража. Върху тези столчета ляга горното поле и се крепи. Вижда се там към тераса как всичко излиза и удържа тераста. Причината да са закривени по този начин е, че трябва да са на височина не повече от 12 см, тъй като нашата плоча е 14 см. Тоест, това се прави с цел да може да остава 2 см бетон над горните полета, над тези усилители. Ето така излезе горната част. Също така, обърнете внимание, тези кутии трябва предварително да се полагат. Ето ги. Това са кутиите. Тази. И ето там отсреща другите две. През които минават шахтите за вентилиране. Също така минават и канализационните тръби и ВК тръбите. Тоест, обязателно е това нещо да се подготвя предварително, защото после ви се взима огън от къртене. Да го не говорим, че ако железата са сложени не както трябва и не ви удисват да преминават тръбите, трябва да режете и тях. Т.е. влизате в един голям филм. Подготвяте го предварително това нещо. Това е за сега по отношение на арматурата. Със следващия клип вече ще ви покажа как всичко изглежда в готов вид. Ще бъда много щастлив, ако това ви бъде в полза. Абонирайте се за канала, пишете вашите коментари, споделите вашето мнение, пишете препоръките си, задавайте своите въпроси, ще се постарая да бъда полезен на всеки един. Благодаря!